Здравейте, скъпи приятели на Нощен магазин. Тази вечер аз, Сесил, тук на този хамак, в този момент съм с ядрото от най-скандалната група за всички времена в България, група Хиподил. Естествено, аз ще провокирам тези момчета до мене, но се надявам техните провокации да бъдат много повече от моите. И мечка страх, мен е страх. Вече се задъхвам, притеснявам се, но ще започна. Момчета, как си мислите, как се чувствам аз с толкова хубави, толкова талантливи, толкова музикални, толкова интелигентни, толкова известни момчета? Какво ми е на мене? Знаете ли просто как се чувствам? С толкова интелигентни и хубави момчета, силно, ако си силно добре се чувстваш, защото ние не се чувстваме точно такива. А как се чувствате? И чувствам се като индианец в момента. Като бате Гойко, може би, на хамак. А ни се подмазва с това като интелигентни. Няма, ние няма да злоупотребиме, ще се държиме много прилично. Всичко точно ще. Вашия имидж е доста скандален. Бих казала, може би това имате предвид. И някои хора така очакват именно това от вас главно. Това е една така ясно изразена стратегия ли е на вашата група или това ви се отдава непринудено, бих казала? Отстрани мога да изглежда като стратегия. Даже някои ни питаха колко сте платили на Министерството на културата, за да ви забранят албума. Всичко става абсолютно спонтанно и от само себе си. И то си ни е в кръвта в общи линии, като не насилваме нещата. Не ги изнасилваме и по принцип... Кой ни изнасилвате? Кой ни изнасилва? Нещата. Най-интересното е верно, че всичко стане си от само себе си, като че ли нещо ни помага за тази работа, но ние не го правим нарочно. А това, че е скандално такова, не е нарочно това нещо. Просто сега сме толкова потиснати, че сега ще им видиш колко сме спечени и смотани. Да, в момента сме направо трите слепи мишки, вероятно, тук на хамак. Абе, група Хиподил си група Хиподил. В момента вие чухте мнението на Лъчо. Айде, започна се. А тук до мене е Светлю. Опа, така. Разгорещихме се всъщност. Аз все пак забравих да започна да ви питам какво е мнението за нашето предаване за Нощен магазин. Много хубаво. След Ники Пича, аз мисля, че... Само това ли? Му се дигна. Много трудно нещо мога да се покаже. Не трябва да има такива разкрепостени предавания, даже още може. Още може, да. В смисъл, аз често го гледам и ми е интересно. Нещо, което не се нрави на приятелката ми. Въпреки, че не злоупотребява. Интерактивна дискусия с зрителите на Нощен магазин, която в една страница, на интернет страницата, където всичко ще бъде безплатно. Всеки, който иска, може да си влиза, да си излиза. Разбира се, по съответния начин. Като говорим за влизане, много ли влизате вътре? Само главичката и 2-3 заклащания, да е повече. Това ли е най-дългото ви така седене вътре или... По принцип мога да седи вътре. Ако успеем да стигнем. Ако успееш да го вкараш, мога да седи вътре и така, докато доста време. Ама по принцип, всичко е въпрос на много неща, да кажем, на влажност, на въздуха ли да го кажем, на какво да го кажем. Много според зависи. Това е най-важното. Влажността на въздуха е... Влажността на въздуха зависи ли от любовта? Вие може ли да бъдете не тези цинични мъже, които ви познава публиката, или така романтични, любвеобилни, нежни? Кажете ми нещо за любовта, защото всички очакват от вас. По едно запазено се пареем всяка вечер в Шератон, в Парка на свободата имаме запазени пейки. Да, в смисъл, че сме по-скоро... Съзвездие има на наше име. Да, викаш ни цинични, но то циничността идва от прекалена романтика. В един момент от разочарование идва
Вие компенсирате с текстовете и с Светли си бил комплексен, ако то мога да всъщност кажа така. романтичен такъв. Има хербари вкъщи. Романтичен Събира цикиджия, салфетки. Оттам ли идва така, тези начални стихове в песента Отнесен? Не, това си е съвсем друго. Това си е такова личностно деградиране, Еродиране. Еродиране, да. Не, Култивиране на текстове. Култивиране, да, също и мастурбиране, мога да го кажа. Не, това е съвсем друго. Това е на друга тематика. Преди малко си говорихме за интернет, пък какво е мнението за виртуалния секс? Вие го мислите, че го свързвате с аналния. Има ли нещо такова? Светло да каже, той направи тази аналогия. Не, това е игра на думи. На букви. На букви, да. Но, Това принцип, са на дървени въглища, като да, от мислиш, албума. че след време, нали, казва, че ще има секс, е така, слагаш си нещо, нали, на очите, такова и правиш секс без допир. С ни рецептори само, Да, вътрешно усещането. Звучи в общи линии точно като вратиянален такова. Значи мога да пецкаш и нови кембъл, братче. Като няма нищо лошо всъщност. Абсолютно нищо лошо няма. Тук се сещам, че онзи ден ми споменати за едно твое преживяване в Холандия. Така ли беше? Не. Не искаш да говориш за това с една чернокожа жена? Леката е мека. Той се жени в тези дни за него. Сериозно? Да. Затова ли е болен? Затова ли си болен? Какво? Смятам се омъжа накрая. В смисъл, какво? С неярка съм спал, какво? Много хубаво. Каква е? Вярно ли, че те са по-страстни, отколкото... Бе, аз познавам българки доста страстни, така че не. Всичко е въпрос на глас. Да си го настроиш на тази вълна. Е важното, че мога да се фука с това нещо. Иначе, кой знае каква разлика. Ти нямаш ли лъчо международен опит в това отношение? Международен имам, но негърите контакти затвърждават дружбата между народите. Вие нямате нищо против. Аз исках нещо да ми разкажете. Имах един случай с една чужденка, която се връщам аз от морето и заварвам 5 дена стояла в нас, обикаляла със сестра ми по дискотеки и по заведения. Ама ти преди това я познаваш или просто и тя те чака? Познаваме, да. И какво стана? Да. Еми нищо, какво да стане. Достатъчно каши бях забъркал с българки тук, за да мога да... Обърнеш внимание на чужденката, да. Значи, твоите приятелка и съответно българките могат да бъдат спокойни, че няма да излезеш извън границите на нашата страна. Какво искаш да ми кажеш ти? Като каза за чужденки. Че малко въздух съм събрал, така напрежение. Значи... Там ли трябва да го изкарваш? Еротика витай във въздуха. Абсолютно. Имах една познат, тя рускиня, така си па. Укрик, Лъчо я знае много добре, много. И беше 3 март. Международния празник. Да, беше взел всичко най-лошо от украинките и от българите. Чай така се случи на 3 март, тя ми вика: мамо деба, ние ви освобождаваме от турско робство, а вие пак ни шивате в гъза. На 3 марта е най-готин. И на 3 март не ми позволи. Викам, добре. А трябваше предпразнично. И ти какво? Напъди ли я? Не съм. Просто ще кажа да стане четвърти. Значи тя е празнувала, все пак има малко така време за отдих. Ти сериозно ли ми каза, че се жениш преди малко? Глупо се женя. Защото аз си тръпнах. Чернокожа проститутка. Никой не ме взе, не искам се женя. Защо? За какво не се вярваш женя? в любовта? Вярвам. Само, че... Имате ли горчив опит в това отношение? Нещо за изневярата ми кажете. Имате една така пак много горчива песен. Светло е много чувствителен на тази тема, като струна. Какво като струна, брат? Че те опънат няколко пъти и ти си като струна. В смисъл... Не те опънат, ама... Кажи си, бе, само момент. За кой става въпрос? Има една песен, виша, кой номер е също. Аз не знам наизуст тя за нея... Тя не е много трудна като текст. Аривидерчи, така, как беше? Аривидерчи. Знам, номер... Ми за нея. От тук нататък той иска да казва нещо повече. Усеща се, нали? Да, усещаш, че е биографично. С най-голямо желание пеене по концерти. С най-голям хъс. Кофти е като такова, като усещане. Ти не си го слагаш, някой да си го слага, ти да му имаш доверие. Кофти. Просто е любов това. Искаш да бъде това за тебе и според мен е много просто. Да кажем, една путка може да си го слага. Смисъл една дама. Да, както искаш.